Здравейте! Искам да ви покажа един инжектор или те наречения на запад Infinity Jet. Разликата с обикновения инжектор каква е, че водата се подава от всички 360 градуса. Значи тук има конус, вътре на тръбата пак има конус с същия градус и разстоянието между конусите се регулира по този начин, издърпва се. Съответно се вкараме вътре. Тук има пръстен, който ни позволява, гарантира херметичността на съединението. И сега ще го сложим на маркучите, ще го пробваме как работи и на каква денивелация качва. Сложим на маркучите, водна помпа. Каква водна помпа имаме? Китайска водна помпа. Колегата ще снима етикета и сами прецените, може ли да се вярва или не, според мен не. Важно, 550 литра в минута, според мен не е толкова, 26 метра воден стълб, може би. Държа да отбележа, че преди да я купя, попаднах на 5-6 брошури и за еднакъв модел помпи даваха все различни данни. Тъй, че ако се съберат всичките етикетчета и се сглоби един, може би ще отговаря на истината, според мен в случая не. Средни оборот, що бъде средни оборот? Не е най-подходящия. Тако зрителите ще стане ясно, че с подходящ маркуч ще работи една-две идеи по-добре. На маркуча пише 2 бара, т.е. ако не го спука, значи етикета отговаря на истината. Или даже още по-занижено, или още повече са пишени данни. Още не го изпукал. Значи тягата се регулира от разстоянието между двата колоза, т.е. е така. Навътре на пъка, защото съм един 100 volt за... Ако някой иска да го фиксира, аз ще не го ползвам. Може да хване да се види показателно тук камъни големина смучи. Тук ще направим един тия, ще сложи един чувал празен и после колегата ще го снима. Защото в противен случай се вижда една кална вода и нещо минава през нея, обаче не може да се види големината. Значи приблизително метър денивелация ще му дадем. Така, тук може би няма метър, да, ще го скараме тук. Може би няма метър. Ето, със сигурност има метър денивелация, да изпратим от помпата повърхност. Сега ще напълним чувалчето, ще видим вътре какво има.
двойки. Не виждам обаче. Фокусираме някакви. Да, няма така. Сега само ще там бъде. Става добре. Там се чувала. Готово ли е? Да. И давай. Ало, супер. О, супер! Супер! Богата реколта. Сега ще го откача, ще го изсипим там на супки и ще го разрушкам. Долу да покажа най-големите камъни. Ето кое имаме в чувала. Значи снимайте по-големите. Малка. Кои са по-едрите парчета. Всъщност колкото позволява капацитета на самия инжектор на грабата. Така. Сега чувалото ще го вържим пак. Искаме да го пробваме на по-голяма денивелация. Как се справя? Значи, сега ще направим друг тест, да видим как се справя с денивелацията. Върнем го на маркуча, нямаме да го примерим. Се наложи да се поставя типово човешкия ръст. На 30 според мен догоре, 2,30-2,40 може би. Още метър надолу имам до нивото на водата. 3,40 смятам, че е нормално. Какво става? Чакай да видим, че май скъси чувал. Чувала, за съжаление е скъсан. Но може би най-едрата находка. Ще го сипе сега. Да, е тук. Сипе тук. Излежи доста по-скромно, ама не сме работили много. Всъщност стои експеримент тест. Никой няма да тръгне да работи на така денивелация.